се, че става мене. Така, от името на, на, на съкраденен колектив. Да, така ще се зови. Аз се зовам. Пожелаем всичко да бъде. Дали си жива и здрава. Да бъдеш така винаги за смен. Да не гледаш колектива. И преди. И приятели. Един малка, където една малка рога. Така, ще имам малко семейство. Малко семейство. Да ти пожелаем на семейството успехи. Сега да кажа, много благодаря на всички обичащи. Не да кажа, аз да се успехам. Аз си ти благодаря. Обаче много умериш. Не, виж. Екстра. Да, ми благодаря много. Сега да измисля. Какво бе Липова бе? Сладор!